Ето, отново сме тука, бе. Тука сме, бе. Е, завърнахме се. Какво става, хора? Аз съм Стоян, ние днес ще влизаме в пак този стадион, както виждате. Колко? Днес, два, три. Не знам, но някъде там. Но не съм влизал, защото беше първия клип, който го заснех тогава. Чакай сега да си обърна камера. И първия клип, който създадох, който направих първо в новия ми канал. Нали, влог от новия ми канал, скажи клипа. Тъмнело беше ксемпъл, готин. В момента карам предметка с една ръка, нещо се пука, но ще трябва да отидем. Да, ние сме да се държа телефона с една стойка, която е. Не е за бога, но е така мога да използвам. Да, ето. Днес ще гледам всеки перимет, защото миналия клип беше много страх. Бях се пак с колело. Няма най страх. Аз съм трудка, аз ще мога да трудката бъде. Не съм много трудка, не мога, но... Така е, че е малко страшно. Как знаете това изоставен стадион? Е в който аз много често влизам, защото това е такава изоставена сграда, която е голяма и която нямам толкова страх да влизам. А пък имам още една, която вече я купих едни цигани там на пътя за Лозен, кантона Дъмек. Тук е някой си е правил черно парти или не знам. Ще ми бъгна записа и ще ми се. То вчера ми бъгна записа, не знам какво става. Само се изключва, не знам. Мириш отвратително, но съм се подготвил. Майко. Тук, както знаете, има овце и те обичат да идват тук да се сират. Също си. Сложим маската, че мирише така. Остана бе дева. Чакайте, ще се хора. Само да слоя телефон някак. Не слоя камера. И хубаво е куша слоя камера. Това е иначе. Та стойка, гледайте кога. Това е стойката му пълно три в колата. Аз друга стойка нямам. Като ми се щупи хайпа и голямата става на малка, но се треба малко и само за къща ще използвам. Надявам се да ме чуват ти добре, защото тук ми реши на гумна. Аз съм се подготвил естествено, сега ще кажа, че не съм мъж и не раза. Но за сега ще я слова така път. Като почне да ми реши гадно, да знам какво пара. Сега слагаме, защото с телефон не ми е удобно само да го държа. А така ми е малко, една идея малко по... Ми оставаме троската тука само не... Няма откраднае. Ми... О, шит, шит, шит. Ще кажете какво стана, ама... Малко се пипа майката. What the fuck, фокусирай. Тия работа съм ги чел, тъй че... Ей, 28-ма. Тук не оставя. Там малко страшно не видя. Ребе. Майката ти е ба. Чуйте много по-добре. Купиш някакви тези хези. Това е много криво. Финалът става за после. Майко ми, изкарах си ангелите, бе. Ангел Петров Легов ме беге ми коментира видео и аз...
simt cum e ceva. Coți pișini să gravăt. E bani. Ай, искам сега да кажа нещо, значи предишния клип не можах да го кажа, но защо всички, които са в Остани Здрави, си пишете се разсено наркомана или който в линчи ги последва бат? Мале, това някой скрътил. Това е нещо. И? Ой, хора, хубава пара. Влизам. Съм много крип, аз съм сам в момента. Но толкова му клаши, баста. What the fuck? Това са някакви птици, бе, бата. Там е някакви други изостави няма. Много така страшни няма. Това тук е много плашещо. Ай, стар стадион, но той не се ползва. Ох, майко, 20 години, къде очи. Това тук е някакъв лостама. Аз съм се набирал на него един път и затова не исках повече. Добре, сега ще видим. Тук какво има? Пак защо само ми спира клипа? Бате, настъпи хой, но бате, настъпи хой, на бате. Тишам, бате, тишам. Хубаво, видяхме го. Влизаме да разлежаме. Кавайна. Това е путка, човек. Това е путка, бате. Курза лески. Това сега го забелявах, бате. Тавана е зарезил. Тук не бъде, аз я валял дъщо. Къде е за бременност? Какво това е, бъде? Какво си искаш, бъде? Това е най-добре написание с игра, нещо. Порно, хъпко. Няма да коментирам. Това тук ще му избия зъбите. Това бях аз съм някой майстрил. Кабя пърши ще се изхъпили за... Пали са огънянове, глайна, глупа. What the? Та, фак, не мога с някаква пик, няма ти. Те да знам, какво е това. Всичко и това е сравнително ново. Те графи тук макефът. Ами, да, хора, дайте да разрежем нататък и да се махнем тук, че много странно. Риб за мангалите, това е много добро. Това е много добре написано. Майко му. Това тук качи ли? Кикине, по-долу си тише, кине, даже и лайна има. Това е друг кенев. Това е ще един кенев. И тук вече много... Ох, майко, трябва. Много бурняци вече на тътка. Ох, много худа. Че ти си... Тука се набудават. А! Добре. Дай, тя ще ви покажа другата нещо. Така, отново една, то иначе ако няма, една бъдто не знам. Това е сравнително голям кинев. То даже мога седна вътре, бе. Това ще пока хубата гледка. От така, са пехи са сезнилени. Толкова им пеш. На това пеки, батен, не знам. Ето, виждате, аз мога скачал тук. Сега, what the fuck, забравяй да го направим него ревю. What the hell? Беше това, бе, бата?
What the hell? Da, chenefenea a fost. Dar vrei să înseamnă virite? Da, ceva ce chenef? Tu ca pe unul să-ți chenefi, mă ne vii să suști să hor. Da, mă chene. Da, nu știu că de mă mă chenefi. Ама те хората не използват предназначението място за кенеф, а използват входа. Много крип, мочи. Ами аз се тръгвам, поръчи. Вие сте на страшничко се. Някой ще кажа, че това е за 5 годишни, бата, ама друг път. Къс си сам, сигурно с тези страшни графити, къде са ги правили тук от моето село. Я се знам кой ги е правил още. Ама се ги правят тук. Първото това, не искам да знам какво е това даже. И запис се повреди нещо. Вече този телефон не може вече снима от него. Не знам какво става. Ама... Аз ще приключвам видеото вече, ето не се занимава вече. Много. Нямам търпение да си направя камерата, защото вече нещо от тази камера на моят телефон нещо вече умира. Не иска повече. Иска да почине. Аз този телефон много претоварвам с обработки. Винки, файлове, качване, много го претоварвам този телефон. И аз не крия, защото съм галош. Всички клипа съм их по 1080 пи и не ги трия буквално са това са. Трия си по-малко си трия. Стария телефон всичко трябва да трия. Ще речем, като да ги използвам. И там... Като беше сравнително ниско. Тук сравнително ниско, защото има памет телефона и ми позволява до някъде приложението. Да, това беше в стадиона. Не е това част, просто стоят. Просто отново влезахме, само че да видим дали има нещо по-добро, но като гледам единственото нещо, че има много една на този път. Миналият път нямаше чак толкова гумна. Но една това е така много хубаво, една съм се катери тук. И да. Това беше като цяло. Сградата, защото... Това е единствената сграда, която може да е сумнително голяма и такова. Не? Където можеш да съвсем спокойно да правиш каквото си искаш. И да, между другото, очаквайте влог. Утре мога да снимам, не знам. Утре мога да има клип. Ще не ме интересува, че днес като ще качвам два клипа, там е някакъв кош. Ще качвам два клипа, защото не са качвали хора. Качвам. Сега махме тази маска, тя така много не ми беше по-лесно, но карай да. Да. Това бях аз от Тим Петров Гейминг и стая на свена и мисля това да продължам видеото, но няма за да ви е харесало, ако така може да се абонирате за канала, до след пъния палец, тук ми търфил харесало и да го спиждаш, приятели. Това бях аз от Тим Петров Гейминг. И...